Клепачите ми бавно се повдигат, докато търся ключа за лампата. До мен е празната чаша от уиски, която вчера забравих да оставя на бара. Жената, на която не запомних името, също липсва. Търкам очи и се изправям в леглото, докато свикна се заобикалящия ме сумрак. През прозореца се процежда звукът на тихия есенен дъжд. Не виждам нищо смислено в алкохола, но когато пия, се старая да ми харесва. Цената на картината за вчерашното наддаване беше наистина оправдана. Гледах гърба на един от участващите и си представях, че вместо реален човек може да сложат робот, който се управлява дистанционно, вдигайки номерчето си. Чуде се дали този, който купи картината, сега е окачил в огромното си имение или е скрил в сейф, където ходи специално за това, един вид забранено удоволствие. Не помня лицето му. Виждам го покрито с фин слой мъгла или като няколко лица едновременно. В хората, ходещи по търгове, е много по-трудно да се открият тривиалните черти, отколкото странностите. Както и да е. На входа на банята усещам, че има нещо странно. Нередност, която се е спотаила в някое тъмно ъгълче на съзнанието ми. Не се ядосвам, не се и плаша. Изумен съм. Кой може да ми отнеме нещо такова и защо? Нямах представа, но вече знаех на кого да се обадя. Притрепервайки, намирам името на купувача в списъка с гости. Не ми е познат. Откривам телефонния му номер в указателя. Леко си отдъхвам, докато в слушалката чувам повтарящия се сигнал свободно. Ало. Здравейте! Вчера ви забелязах на търга в галерията. Вие ли закупихте последната картина? Да. С кого разговарям? Казва му името си, което си тежи на мястото. Гласът му моментално омеква. Аз какво мога да бъда полезен? Някой ми открадна лицето. Най-хидната тишина в слушалката е лепнат етикет с усмивката на чеширския котарак. И сега искаш да го върнеш. Ето, какво трябва да направиш. На адреса, който чеширския глас ми даде, има приземен етаж с вход от тротуара. Белезникава вода от улицата изтича в канавката пред мен. Пращаме котарака. За да върнеш лицето си и да не се срещаме, пак ще правиш точно каквото ти казвам. Когато излезеш, ще пресечеш улицата. От другата страна има същата врата като нашата. Ще позвъниш и пак аз ще ти отворя. Разговорът ни ще се повтори, ще откажеш да свършиш работата. Вместо това ще предложиш размяна. След това искам да се върнеш обратно тук. Не знам защо, но прегръщам торбата, за да не я мокри, и по пешеходната пътека притичвам улицата. Котарака ме праща. Краката ми потъват в мек килим, докато лепкавият въздух се просмуква в дрехите ми. За да върнеш лицето си и да не се срещаме, пак ще правиш точно каквото ти казвам. Дойдох за размяна.
За размяна ще получиш каквото искаш, дори много повече. Аз повелявам. Аз съм плътта и безплътното. Изпитвам болката и соча това, което е правилно и грешно. Сочната си ябълка виждам невидимото. Ще чакам. Ще чакам. Сърцето ми бие лудо. Може би всичко е само един театър и това е последната сцена. Но нищо не се случва. Вратата се хлопва пред носа ми. Подпирам се на нея и затварям очи, слушайки очестеното си дишане. Нещо не е наред. Дъждът е спрял във въздуха. Капките стоят статични в пространството, надвиснали като кристали от оловно-сивото небе. Но щом времето е спряло, няма за къде да се бърза. Повърхността на монетата е направена от залез, който някой е взел от детството ми. Когато обръщах монетата, за да видя какво има от задната страна, го чух. Какво ли трябва да прави човек в последните мигове преди смъртта си? Може би егото умира малко преди всичко останало и всеки има шанса да види света такъв, какъвто е. Може би това, което държи противоположните ни части свързани, се разпада и превърнати в сбор от неща, които съществуват без ред, усещаме колко е парадоксално всичко да има начало и край, само защото има рамки. А може би последните най-прости действия дават смисъл на целия ни живот, който ни е довел до този момент. Котарака идва за мен, но този момент никога нямаше да бъде негов. В последния миг преди хищните му лапи да разкъсат дрехите, а после и плътта ми, мисля, че зърнах какво има от обратната страна на залеза. Там беше скрито това, което търсех. Там беше лицето ми.